България вече може да се похвали с първия по рода си шоурум за професионална техника. Новият сервис на официалния вносител на хитачи ZEM Private се намира на околовръстен път до Симеоновско шосе. Събитието бе уважено от целия политически и икономически елит на страната. Вече 10 години фирмата държи лидерските позиции в минния бизнес. Машините на ZEM работят във всички големи рудници в България и Казахстан. Не случайно фирмата има над 70% пазарен дял в най-големите минни обекти в страната. Собственикът и господин Николай Младжов се похвали, че техниката, доставена от ZEM, работи в най-големите рудодобивни предприятия на средноазиатските пазари. И се опитахме да докажем, че всъщност и в така наречената криза могат да се правят прекрасни неща в България. Новооткритият шоурум, освен строителна, пътна и минна техника, предлага сервизни услуги, резервни части, както и възможност за лизингово финансиране. Поводите за празник не свършват до тук. В бъдеще предстои нов шоурум, следващ.